Здравейте, приятели! Добре дошли отново в този невероятен епизод, следващ на Dying Light. Може да забележите, че звуча малко по-различно. Това е защото смених микрофона. Реално до сега бях с микрофон за 8 лева, който го взех от Технополис. В момента съм с едни китайски микрофони, тип Lavalier, мисля, че се казват микрофони, които се закачат просто за тебе и са с Bluetooth. И да, имах ги от доста време, обаче нямаше как да ги вържа към лаптопа, до който съм. Защото те се връзват към телефон, обаче намерих начин как да стане това нещо и сега в момента говоря с едно от телефона. Използвам телефона си като микрофон, така казвам. Така да започваме. Така, както се разбрахме последния път, докато чакаме да стане нощ, правим страничните мисии около Bolter Feeding Ground, където ще се случат нещата по мейн мисията. Какво искаш, Джеф? То си тотално е спаткал. Да, наистина е спаткал. Jeff Land, Jeffertown, New Jeff City. Look, Jeff. Commander Jeff! There's an emergency. The gas is out all over the city. Oh, yeah. That was me. But you shut off the gas? Installation of the Fort Jefferson Apocalypse Wall required a temporary interruption of the civilian gas supply. But I'm all ready now, so you can turn it back on. I think that's going to be your job. No can do. I'm too critical to base operations. We'll have to send someone who's expendable. Commander, I'd like to volunteer. You're a good man, whoever you said you are. I hate to lose you. Now, go open the quadrant allocation valves, plus the primary distribution gate. Then report back to me and I'll restore the city main pressure here. Hey, if you don't get killed, you can be the first civilian to witness my apocalypse wall. Не знам дали искаме да видим неговата предишна. Ау, колко много зомбита. Знаеш ли какво е това? Това е Free XP. Наистина, вау! Много зомбита. Не. Айде! Какво правиш ти, бе? Как не те видях? Чето ние не убихме толкова много, както се надявах. То май беше по-добре, по-на оферта да ги убиваме така. Да, ама те са много. Така, нека да отворим тези тауъри. Я вижте, сейф хаус. Оп. Тъпи, гадни, мършави. Не, няма да стане работата. Ще се качим горе. Първо да затворим вратата. Къде е вратата? Аха, да. Ей, за мамчетът. Трябва да затворим максимално бързо, защото стават много. Ето го стомпа. Който друг смята да се качи. Голяма грешка. О, мале. Ах ти, как се засилва. Шикаеш. Нас няма стрели. Още 4. Абе.
О, ей, затова обичам режещите мамишката му. Някой има нужда от помощ. Back away. This doesn't concern you. Back away. This doesn't concern you. Оп! Please stop! I'll do anything! Айде, долу. И сега, стомп. Оп. То. Ставай, бе, брат. Няма в какво се притесняваш. Thank you for saving me. I'm forever in your debt. Си... А стрелите ми, да сте ги виждали случайно, драги ми господини. Оф. Така да си свършим с... Така. Това сме, последното зомби е убито и нека бързо. Оу. Няма смей. Ей, много вайрали взеха да стават. Така, още един сейф хаус е направен, даже вдигнахме левел. Не сме всъщност. Вау. 132. Още. Така, нека да оправим къде ще почнете. Тук защо има 4 сейф зони една от друга, бе, човек? Ще ходим тази спа. В смисъл на Командър Джеф. Прескочим. Опа! Чувам ги отдалеч аз. Обаче ме интересува. Опа, добре. Поне може да правим много стреля. Ще ги направим всички така иначе. Защото лъка бая са полза. Ребара. Мерси. Кой има за мене? Панички. Нека да отидем да пуснем този газ стейшн. Кой имаме там? Йоу! Имаме нещо гърмящо. Тук имаме още едно гърмящо. Знаете ли какво означава това? Че ще дойдат... Ето. Гледай си. Появиха се отгоре. Те ще почнат са катерят, обаче аз вече имам стоп, тъй че мен не ме бърка. Само че май къса да се да го правя падам. Бързо. Побег. Чекай, посмотрим нямаше да стане. Беги от тука. Те. Още две места. На кое отивам? Кое е по-близко си? Това. Ще да ги направим тя. И... Да, дигаме още левел, защото искаме после да направя боза корт. Това е много интересно нещо. Стомп! Айде. Някъде бегаш. Има един голям мутирал пожарник фар. Който всъщност свалим... Где е само? Бърза. Това вайрал ли е? Там. А тук откъде съм влиза по принцип? Смятате, тук отгоре от моста са...
Не. Айде. Те, бав чувалите. Стига бе. Няма време за такива. Нямам търпение да я превъртя. Или поне да стигам до също и до частта, където ще караме коли. Те. Само последното място. Последното мисля, че беше най-гадно. Съм много сигурен. Вайрал. Къде се влиза? Да. Те колко много. Я да отивате нататък. Ще черпя един молотов. То пък аз къде ми хвърля. Оу, колко си много. Не очаквах да си толкова много. О, фак. Това ме хванаха много натясно. Защо да го... Трябва да ги разчиста всичките, няма как да стане. Стоп. Някой друг. Кой е следващия? Виж бе, ти иди след друг вайра и ти идват. Айде. Сега е последната вайралка. Сега кажеш ли, Маро? Нека да си сложим някои от оръжията. 51. Той даже той го скрапвам на момента. Крут пика 60. Клов Хамър 85. Хубаво така, като ти правим инвентара. Те. Нека сега да влизаме. Те колко са много лоши. А откъде идват ти, бе? Аз трябва да ги изчисля всичките по мен стана. Добре, къде се обърна си зомби? О, не милость. Ай! Доближете се. Ако можех да не падам, ще да опи. Какво е той, бе, брат? Мамичка. Сега, може ли да приключваме тук? Кой друг ще дойде? Убихме 200 зомбита, докато стигнем до този шибания валф. Наистина си спомням, че това беше най-гадния валф. Поводявам.
Правиш ли? Тъй. Да вземем тук работите. Още един. Виж го е. Айде ти докато да не, че съм тук. Сера в човката майката в глава. Точно оттам. Ай сега. Отворихме всичките места. Да го видим тос. Open the primary. То това са били някакви секундарите ли, бе? Може да има и по-гадно. Back away. Back away. Оф. Да се превърнах в професионален асасин, направо няма що. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Какво прави тя? Прави тъскова. Я да видим кой има тук карбуратор, така, двигател, 4 цилиндров, радиатор, доста огромна батерия, филтъра, въздушния, чигадна кола. И това ли намерихте? Ето го праймарите. Естествено, един куп пришелци го пазят. Те са от с големците, които трудно се убиват. Получа съм въоръжен с лък и съм почти точен. Всичките стрели, дед ги направихме, за какво бяха. Ти виж къде ще влязат още човек. Там има още. Аз мога да просто да го цел. Ще има и вайрали сега. Open the primary distribution gates. Ще видим дали може да се ретривим някои от страници. Ние сме чип бастърдс, няма как да стане. Стрелите са много важни. Този град няма пирони. Гледай, те пайпове масо. Всички са някакви големче. Такива. Те. А как се слиза долу? Шахта. Явно някаква. Нека да отидем, да видим. Аз пак си търча с фенера. По нормалното в тази игра, насякъде е тъмно. Къде е наградката от този? Няма. Оп, ето, Нилс. Сякаш играта е знаела, че ти изхъбят 200 стрели. Айде, пуснахме. Escape the explosion area, ли? Лали. Беги. Гръмна. Alright, I opened the local valves plus the primary gate. What about the ballast lines? Wait, the what? Flightman flatulence, do I have to tell you everything? Obviously, you have to close all the valves on the blue line to keep the pressure balanced. Now hurry up. We're going to be leaking more gas than Grandma Christmas. Така сега всичките вайрали. Това е прекалено много за мене.
Сега се фърлят тук, бе. Това е проблем. Това е много голям проблем, защото... че бягат, много доджват. Ай сега да видим как ще дойдеш. О, стрелата. Хайде, ела. Това? Това, което се сещам. Оу! Той е долу. Да хвърлим отвън. Да използваме момента. Трябва да дойдат всички вътре. Какво успя? Бътман. Shit, видяма. Как си да има? Айде. Ти? Какво? Идваш ли? За твоята операция на мозъка. Тукър, обрехме всичкото. Айде да се върнем при Джеф. Да, какво става? Не е лесна тази с неговата стоп-фут. Май, колко сте много. Даже няма се понимавам днес. Те. Ай, сега да говорим с този. Well done, soldier. I'll open the main pressure gate. Then prepare your eyes for a feast of controlled pyro combustion. I think I should watch this from a distance. If you insist, you got 10 seconds. По-добре да... Няма да видим. Ignition! Много добре да виждам. Oh. I found Jeff, and the gas is back on. Тут е важно. Да. Наистина irreplaceable. I'm afraid you're gonna have to find a replacement. Какво че се добави тази мотата на умор. On the hooks. Това е на... че малко падна. За малко да се запалиме. Аз искам да видя този какво продава. What you looking for, pal? I'm looking for nails. Ама няма nails, нали? Sorry. Тъй. Значи, направихме страничните мисии. Мисля, че е време да почнем и главната. Чакай да се... Трябва да отидем.
Да се приготвим. Гони ни вайрал. Даже няма да се обръщам. Аз не знам, май по-бързо. Да, по-бързо от него. Идиот. И след това направо почваме, продължаваме по-скоро с главната мисия. Но ми е интересно как ще потече. Съответно аз имам, нали, щак. Така. Тогава ще приключим клипа и следващия вече ще е вечер и продължаваме секшена. Тъй че благодаря, че ме гледахте. Абонирайте се и до скоро!